Пред паспортна служба в Кърджали е все така горещо и натоварено. Опашка очакващи има, но като че ли вече се минава малко по-бързо, твърдят част от хората. Според вас има ли промяна? По-бързо ли се минава сега? Да, по-бързо остава. Няма ли по-хубаво остана така? За други промяна няма, особено що се отнася до експресните поръчки. Петък сина ми трябва да замине за Германия. Купихме си билет, самолетен билет. Чакаме, платихме 300 лева. Сега вземахме номер за петък след обяд. И няма да може да заминете? Ами, сигурно за неделя или за понеделник ще остане. Началото на годината, знаете, август месец, то калабалък ще бъде, ще има то калабалък. Трябва да вземем мерки още от началото на годината, така че август месец всичко се натрупва. Тука... И дават предложение за промени. Аз съм от Крумоврат. В Крумоврат 3-дневни вече няма. В Джебел няма, в Ардино няма, в Момчилград няма. Искате експресни в общите? Събраха всичките хора тук. Ами, направете 3-дневни. Ама 2 месеца. 2 месеца достатъчно е. Тук да дойдат експресните. Платил съм 300 лева. Идват за 1 месец. Плащат хората. Ами, 100 лева плаща. Аз 300 лева плащам, ама и аз чакам. Мерки, както каза Дургария, в Момчилград, Джебел и там трябва да дават паспорти. Иначе, освен удълженото работно време, стана ясно, че сектор български документи за самоличност в Кърджали ще работи тази събота, 15 август от 7.30 до 18.30 часа заради повишение на наплив.